Взаимна шепа! За всех съжията! За наследника! За самия всех съжията! Нами му се подошепците! Дали ами аша! Машина Паренгири, за Иво и за Стърчо от Маха, Акса за Собрът за Маката! Е, Луката! И Моита Ергори!
своя зет Денис да подаде корото, най-много своя брат Сватбара, неговите сватбани, всички гости, като цялата фамилия Батек Доа и цялото семейство. Само за Дени от Степчо. Бабачанака! И обратно от Дени за Бабачанака за Степчо. За най-обичаните, за най-годините. Ох, от Денис! За Лелета Лупка! Здравей! За Банкерката! За Швейцарската банка! Идемо! Поздравява Сватбара, Денис. Дали така? За Батера, за Пани, за него не сватваме, за младеженците, за всички гости. Машина Парегири! Айво, шампиони! Thank you.
чиновница. И за Тони Тумбалката специално, и за Иво, за Иво шефа. Женците, сватбарите и всички гости и поздравиш на Тони Тупалката. Yeah.
се е стъпчил. Ще ни те! За Бога да задам!
машината на Вергилий. А отцикне, че ние не скотъч. Отичи в не скотъч. Некои то говори, не ме са комисията е споданише. Саре си чирикле, цикне си. Айде, Божко, сега може да продължаваме. Ай, да по-негово желание.
ние дуй му я не. За дискана специално за Манчо. Ако обича тука на война. Айде, Раша Димчо. Thank you.
Шепчано, от Телета Лупка, от Емир Боза за Лупка, на Телета Лупка, поздравявам одушенците, парното семейство. Един хубав типчик от оркестера и си издирва бунката. Thank you.
стан. Аз за поздрав за младежинците, за гостите от София, за всички мили гости, които са ги преживили на това свято на тържества. Значи само да съобщиме нещо. След този поздрав ще помолиме гостите да се седнат по местата по нареждане на Бате Хари. Сервира се вечерята, да не остане някой гладен, да се сервира на всички. След поздрава всички гости да се седнат по местата. Поздрави ще има след това. После пак ще поздравяваме всички, които искат. Оркестър е тука, няма проблем. И е вражено да се наско за Бате Хари, за Светлана. За Матека и за Платежната банка. За Матек Султан специално. И за Девинска Халаса Глески банка. Продължаваме и кърчета всяка майка, близнаци не ражда. Трябва майка да кърчета.
изказва. Знай, добрата мама Саня. За тема, кой е специално? За стъпаните и да му се пионеша. Добре.